ました。Първото, което видях, беше неописуемата гмеш от коли и мотоциклети, през която с мъка се опитваше да си пробие път виеща линейка в опит да стигне до болница на време, което ми се струваше крайно съмнително. Как става така, че всеки Божи ден не биват сгазвани и усъкътявани хиляди неаполитанци? Това е мистерия, която никой човек не е в състояние да разбули, възкликва Марк Твен, посетил Неапол в края на 19 век. Питам се какво ли би казал той днес, след като броят на колите в този град е нараснал многократно. А по повод прочутата фраза «Виж Неапол и умри», писателят остроумно добавя: «Е, не знам защо човек непременно трябва да умре само от това, че вижда този град. Но ако се опита да живее там, най-вероятно точно така ще стане». Други обясняват тази фраза с дейността на организираната престъпност в италианския юг, защото историческият център на града бил сериозно укрепление на камората. А жителите на съседното селище Мори твърдят, че всъщност известната поговорка гласи: «Виж Неапол и мори». В старата част на Неапол е роден великият италиански оперен певец Енрико Карузо, а тесните му задръстени улички послужиха за снимачна площадка на Виторио де Сика във филма му «Сърцето на Неапол». Но каквото и да се говори, този град е наистина живописен. И малко история. Неапол, трети по големина, след Рим и Милано, град на Италия, и столица на региона Кампания, е основан между 9 и 8 век преди Христа от гръцки колонизатори. В края на 6 и началото на 5 век преди новата ера, Неаполис е един от главните градове на Велика Гърция. Историята му е сложна и една от главните причини за това е неговото местоположение и удобни пристанища. По-голямата част от неговото богато артистично и архитектурно наследство е под егидата на ЮНЕСКО. Последен поглед към крайбрежието и стотина метра по-нагоре, край някогашната резиденция на бурбонските крале, се озовавам на Пиаца дел Плебисчито, централния площад с църквата Сан Франческо, изградена по модел на пантеона в Рим. Наблизо и прочутия театър Сан Карло, чиято фасада се оказа в ремонт и затова не го снимах. На това място си припомних, че и тук раннохристиянските общности по време на Римската империя били подлагани на гонения и преследвания, което ги принуждавало често да се укриват в катакомбите, до които не успях да стигна поради липса на време. Подземните убежища им служили като места за събрания и изучаване на християнските догми и даже за погребения. Казват и сигурно е вярно, че днес Неапол притежава, въпреки многобройните разрушителни катаклизми и войни, най-големият брой църкви, манастири и други религиозни обекти в света – 448 на брой. Много интересна била подземната геотермална зона на Неапол – система от пещери, останали от мините през вековете, но какво са няколко часа в космополитен град като този – бързо отлитащи мигове. Явно е, че едно посещение в него е крайно недостатъчно. Един ден не е достатъчен даже само за Вия Толедо, която започва от малък живописен площад, съхранил още една църква от 17 век. Към тази артерия, претъпкана с хора, се спускат стръмни улички, изпъстрени с всевъзможни магазинчета. Точно тя ме изведе до галерия Умберто. Това е място, което не бива да се отминава без внимание. Построената в периода 1887-1890 година галерия Умберто е публично търговско средище. Проектирана е от Емануел Роко и носи името на тогавашния крал на Италия, Умберто I. Казва, че наподобява тази на галерията Виторио Емануел II в Милано. Архитектурните решения са смели. Сградата от бетон и стъкло е с прекрасен огромен купол, висок около 50 метра. Подът е с формата на кръст и с красива мозайка на зодиакалните знаци в центъра. Галерията е истинско бароково архитектурно бижу, а днес и голям търговски център с скъпи бутици, кафенета, офиси и магазини.
Не можех да отмина без внимание и красивата фасада на внушителният с две могъщи кули анжуйски, наречен по-късно нов замък – Кастел Нуово. Днес в него се помещава Общинският музей на Неапол, за чието зали времето също не ми стигна, но да се надяваме на дните пред нас. Построен през 13 век точно до пристанището, от него се открива прекрасна гледка към морето. Някога защитен от дълбок ров пълен с вода, той бил сериозно защитно съоръжение. Неапол не може да се разкаже с думи, което и аз убедително доказвам, защото има много лица и бих бил безсилен да го опиша, но за щастие с мен беше камерата. И благодарение на нея мога да ви покажа част от него. Очевидно този град е място, където животът тече бързо, често хаотично и абсолютно непредвидимо. Улиците на Неапол са като сцена, на която е представено цялото ежедневие и динамика на италианския юг. Историята му е дълга и интересна. Фонтаните и множеството паметници са съхранили само малка част от нея. Както вече стана дума, от всяка по-голяма вия, т.е. улица, тръгва лабиринт от малки по-арабски тесни улички между поизвехтели, но неочаквано великолепни ренесансови сгради. Пак ще кажа, в този град има запазени следи от една наистина дълга, почти 3000-летна история. След римското владичество през 7 век тук се формира херцогство, независимо от Византийската империя. После от 13 век почти 600 години е столица на Неаполитанското кралство. Пак от него се подема движението за обединение на Италия. И така, от късното средновековие до наши дни, поради исторически, политически причини и благоприятно географско местоположение, той е един от главните културни центрове наравно с другите европейски столици. И още нещо особено важно, за което не всички знаят. Неапол е родина на изключително популярния в цял свят символ – пицата. Тя се е родила именно тук. Към богатата му история, изкуство и култура трябва да добавим и влечението на неговите жители към музиката, изпълнявана на мандолина или китара, но също така към операта или към прочутите неаполитански канцонети. Правя последни крачки по улиците на Неапол, но преди да си тръгна попаднах на това живописно пазарче, истински оазис, за цветя и сувенири, което беше привлякло вниманието и на няколко от моите спътнички в приключението, наречено Италия. А аз си помислих, че много по-подходящ за този град е един друг израз, който прочетох някъде. Виж Неапол и живей, за да разказваш за него. Красиво беше, но не се задържахме дълго тук, защото бяхме нетърпеливи да поемем към крайбрежието на Амалфи. Пейзажите, които се откриват от всеки завой, смайват със своята красота. Казва, че след като посетил крайбрежието на Амалфи, възхитеният Андре Жит възкликнал: «Нищо по-красиво не може да се види на земята». Автобусът преодолява завой след завой, разминавайки се с труд с насрещните коли. Лошото е, че трябва да снимам почти само движение. И ето го най-после Проситано. Спираме, за да проверят разрешението ни да преминем през него с автобуса. Престоят е забранен, пък и това е практически невъзможно. Няма къде да се паркира. Поемаме бавно и едва-едва поплим напред. Убеждавам се, че да си шофьор на автобус, пък и на автомобил по тези места, трябва да си истински виртуоз. Не очаквайте да ви покажа много от Позитано, чието къщи са се покатерили смайващо на възбок, вкопани в скалите. Този град вече не е толкова уединен, както когато е бил достижим само по море или с товарно животно. И не напразно казва, че този вкопчил се в скалите град е последното убежище от шума и суетата. Безспорно Позитано, най-западният по Амалфинското крайбрежие град,
построен почти вертикално по склоновете на планината, е изключително живописен. Но не разбирам съвсем какви други негови достоинства примамват всеки ден тълпи от хора в него. Може би възхищението от куража и майсторството на неговите строители. Както и да е, кой съм аз, че да съдя? Очевидно все повече хора попадат във властта на неговия чар, който не бива да се отрича. Отвесните стръмни скали сякаш се гмурват в невероятно синото море, до което обаче не е лесно да се стигне по тесните улички, обрамчени от рибарски къщи, варосани или боядисани в пастелни цветове. Усилие се иска да се слезе до чакълистия полукръгъл бряг, единствената равна ивица в града. Казва, че може да се наема лодка, която ще ви заведе на уединен плаж, където ще ви предложат ледено студено лимончело, прочутият ликьор на италианския юг. Но това уви струва пари и то не малко. Най-после спираме едва тук, доста далечко от града, след като вече сме го напуснали. Скалният нос отпред е най-скъпият хотел на града – Сан Пьетро, чието етажи стъпаловидно се спускат надолу към морето. Но вижте неговия плаж и помислете дали си заслужава да се настаните в него, даже ако сте по-заможен. Но вкусове и възможности разни, защото през 1953 година американският писател Джон Стайнбек описва един от тукашните хотели – Сиренузе, като бленувано място не съвсем реално. И той си остава такова, кацнал над терасираните къщи на Позитано. А името Сиренузе идва от сирените, онези полужени, обитавали островчетата Лигали, които според Омир щели да съблазнят Одисей, ако не е бил завързан на мачтата. Позитано е място, където и легендите изглеждат достоверни. Пускаме Позитано практически без да сме го видели истински. Успявам да уловя в кадър жената с букет. Естествено скално образование, но скоро спираме пак. Заради тази малка фабрика, в която се изработват керамични изделия. Кое от кое е по-майсторски изработено и кое от кое е по-скъпи. Снимането, разбира се, е забранено, но все пак открадвам няколко кадъра преди да бъда спрян. За щастие никой не може да ми забрани да снимам морето. Някъде долу се крие поредната очарователна пещера, но и за нея няма време. При следващото посещение може би. Нашата група едва сдържа своето нетърпение. И ето най-после заемаме местата си в един от скоростните супермодерни кораби за дългоочакваното пътуване до Капри. Бавно навлизаме в тихото пристанище. Разминаваме се с други кораби, поддържащи връзката с континента.
Завърнаци от морето рибари изваждат улова от лодката. Мирише на водорасли, риба и зеленина. Водата е кристална. Ласкави лица ми отправят усмивки. Капри, твоето истинско име е гостоприемство. Островът беше тук пред нас с цялата свежест на зеленината, с гордите скалисти зъбери, стръмно падащи към морето, с стъпаловидните тераси, на които са накацали къщите и лозята, с хората, на които им предстоеше да изживеят още един ден огните пред тях. Капри, твоето истинско име е поезия. Още преди да пристигнем, бяхме запленени от острова, а озовали се тук, разбрахме, че с мъка ще го напуснем. След малко пътуваме към върха. Вагонът на въжената железница пълзи бавно по стръмнината. От двете страни се редуват лузя и потънали в зеленина къщи. Все по-ниско остава красивият залив с полюляващи се съдове. Нашата екскурзоводка ни посочва червеника във вила, високо горе и обяснява. Максим Горки живял тук от март 1909 до февруари 1911 година. Идвал тук заради климата, за да се лекува. Удивително красиво е тук, написал той, като в приказка. Два пъти на Капри идвал и Ленин, срещал се с Горки и посещавал основаната тук партийна школа. И днес тук може да се види негов паметник. Но Капри е любимо място освен на тях и на такива известни личности като Жаклин Кенеди, Мария Калас, Тони Къртис, София Лорен, а и според мен на всеки, който имал щастието да го посети. Малкият площад Пиецета, обрамчен от старинни здания, е сърцето на този магически остров. От него тълпата сякаш се всмуква от уличките тунели. Нека последваме една от тях. В началото на 20 век немският промишлен магнат Круп закупил тези земи и била построена улицата, която днес носи неговото име. Той е бил поклонник на морските изследвания и често идвал на Капри със своята яхта, която швартовал в пристанището Марина Пикова. Оттам догоре с негови средства бил построен път с множество серпентини. От Вия Круп с лекота си достига до забележителните градини на Август. Те били създадени много отдавна, по заповед на Октавиан Август, първият император, който построил тук вила. В този парк, ботаническа градина, се съхраняват основните видове цветя и растения, които вероятно острова. От площадките на градините на Август се разкриват поразително красиви гледки. Под нас като заспало дете се е прикътало Средиземно море. Водите му са от феерично слънчево сияние. Сякаш целият покой на света е събран на това място. Тихо е, но това не е мъртвата църковна тишина. Приглушените човешки гласове, мелодичните треди на невидими птици, лекият полъх на вятъра, ромонът на вълните стигаш до тук като галевен шепот са онова, което прави тишината толкова истинска. Място, където можеш да се върнеш по пътищата на най-съкровените си мисли, да се освободиш от всичко земно и да се разтвориш във вечния бряг на времето, спряло сякаш само сега, само в тези подарени мигове. Капри, твоето истинско име е мъдростта на тишината. Хвърлям бегъл поглед на паметника на Ленин и после излизам бавно и с нежелание от този храм на тишината, сътворен от човека и природата. Thank you.
Живота следва своя ход. Ето сватба. Разминавам се с младоженците, като им пожелавам истинно щастие, но хората ми се струват твърде много, а имам нужда да остана още малко сам с мислите си. В човешкия живот тези моменти са редки, но често именно тогава откриваме в себе си неподозирани, непознати неща. Забързани през своите делници, жалки жертви на хиляди желания, страхове и съмнения. Ние понякога спираме, за да си дадем отговори на въпроси, които изкачат от неподозирани ъгли на нашето съзнание. Понякога като насилници очаквали часа на своето престъпление за тъгала. Друг път като приятели с топли, правдиви гласове, будещи скрити пороци или непризнати от самите нас упреци на заболялата съвест. Добри часове, които пречистват, след които вече сме други. Капри, твоето име е откровение. Поемам нагоре, където между къщите и буйната растителност се вие пътека към самия връх. Искам да стигна до вилата на император Тиберий. Жестокият властелин, коварният убиец. Място свидетел на безброй вакханалии. За някои от гостите обаче, земният път свършвал там. Противниците и неудобните на Тиберий приели любезната покана. След обилна храна, уханно вино и задоволена поход, литвали от скалите сграбчени от здравите ръце на робите. Врата към небето били острите зъби на скалите долу. Вълните педантично заличавали следите. Сега от всичко това няма и помен. Полусрутени стени, зеещи като извадени очи дупки и прах. Зеленината почти ги е погълнала, а в земята отдавна са изтлели останките на царствените люде. Над всичко това хвърля своя саван безмълвието на вечността. Капри, твоето име е вечност. Макар и с неохота се отправяме надолу, пътешествието ни наистина отива към своя край. Сбогуваме се с приказния остров на главното пристанище, Марина Гранде. С много съжаление, не само защото си отиваме, а защото не видяхме още толкова неща, които той крие. Пещерите, прочутата грота Азура, синята, грота Верде, зелената, грота Бянка, бялата и вероятно още много, много природни съкровища. И слънцето даже се готвеше да си тръгне с нас. Ти, дарителю на живот, ти, който всеки ден смайваш разума ни с безконечните превъплъщения на своята вечност. Древните инки са били прави да те боготворят. Всеки човек на земята по свой начин е служител на култа към теб. Но преди да се скрие за силуета на острова, то огря ярко младата продавачка на лимончело, като че е целуна за лека нощ. Но ние, уви, не можехме да се бавим повече, защото на кея боботеха двигателите на фериботите, поддържащи връзката с континента. Какво от тези бързо отлитащи мигове ще задържи нетрайната човешка памет? Бог знае. Всеки ще си тръгне от Капри, Южна Италия, с спомени, може би различни, защото е прав Стайнбек, когато пише, че пътешествието е като брак. Това еднакви няма. И накрая разбираме, че не ние хващаме пътя, а пътят хваща нас. Но колкото и да са различни нашите спомени, със сигурност ще ги обединява едно – желанието някой ден да се върнем отново.